и тъна. Ела в София, ела. София, ти София моя. Това е София, нашата столица. А това е храм-паметникът Свети Александър Невски, в който е записан гласът, който слушаме. Според Уикипедия, Борис Христов е български певец, бас, работил през голяма част от живота си в Италия. Определен е като един от най-великите оперни изпълнители на 20 век. Докато в края на август тази година снимахме разрушената, неподдържана стена на оградата около Светия Синод, открихме паметника на Борис Христов на метри от Народното събрание. Обикновено си пожелаваме пътят ни да е постлан с рози. Не така обаче е на алеята пред паметника на Борис Христов. Вместо рози, фасове и мокри кърпички. Но дори да поискаме да поднесем рози или други цветя на великия българин, алеята е покрита с храсти. Достъпът до паметника е труден. Може би, ако паметника беше на Бат Милко или на Чичо Тони, щеше да бъде утрупан с цветя. Връщаме се при паметника на Борис Христов в началото на октомври. Не можем да повярваме, че мръсотията е забелязана от някого. Паметникът е почистен, храстите са махнати от алеята и дори от чудо има поднесени цветя. И тъкмо щяхме да завършим епизода на София днес за първи път положително и виждаме нещо. Абе, това пред алеята не е ли пейка? Леле, глей! Тие са сложили пейката точно на пътеката към паметника. Голем смех, ей! Ама си я ползват тази пейка, виж и чашки има. Мале! Ей, това българите сме големи пустиняци, ей!